Една кружка няма кой да смени тук в този апартамент. Една кружка няма кой да смени. Ей! Само се иска. Дай ми това, дай ми. Дай ми. Да! Ще излям с гаджето, някакви пари имаш? Излизай, бе, не се притеснявай за мен. Аз нужда от пари нямам. Не, бе, към аз. На мен ми трябват пари. Колко? Не повече от 400-500 лева. Че на тебе много ти гадже да не е проститутка, бе. Не, бе, чакъл. Ще ходим да гледаме почивката 2. Че един билет струва 10 лева, бе, Георги. Да, ама киното е в мола, на последния етаж. Не знаеш колко магазина ще минем преди да отидем. Ако ще е в морето да е, не мога да ти дам толкова с пари. Един буклук не си отишъл да фърлиш в тая къща. Как да те фърля, ти тежи 100 кила? Какво? Гълтай камъни. Ти да го ще говориш така? Георги, искаш ли сега да стане да видиш какво ще стане? Мамо, баща ми се оговори с Чичо Коля и Чичо Тали да ходят да пият ракия. Какво? Сега ще го оправя с него. Вярно ли е това нещо, дето чувам, Иване? Ама как че е вярно, как че е? Какво правиш там качен на тавана? Бера сливи. Вярно ли, че ще ходиш да пиеш ракия с Ташо и Колю? Не е вярно, Георги, те лъжи, ма. И кога смяташ да смениш тая кружка, а? Сега какво правим с песка, за какво съм качен на тавана, ма? Не дей да ми се зорлиш така да ми взема качадам горе при тебе. Действай по-бързо, защото им да готвя. Трябва да отида да купя нова кружка. Добре. Ще дойда с теб да учим да купим заедно нова кружка, защото като знам какъв си, никога няма да я свършиш. Ма ти къде ще ходиш да избираш кружки, малко? Кога започна да разбираш от кружки? Ай, стига, моля те, не ме за... Добър ден. Ще искаме един бойлер. Какво? Какъв бойлер, ма? Ще кажа сега какъв бойлер. Ти кога за последно изми чините в къщи, а? Като ти измукам един, ще кажа. Откакто сме се нанесли в това жилище, нямам бойлер и мия чините с студена вода. Направо ми окапа ръцете. Ти пак се радвай, че имаш вода, защото някои хора даже и вода няма. Ти за какво ги миеш тия чини на ръце при положение, че имаш миялна машина? Защото миялната не работи от години. И една миялна ще искаме, моето момче. Това тук са мялните. По принцип всички модели са енергоспестяващи и водоспестяващи. Ако не ги използвате. Иване, чули? Ако не ги купим с паски, за мен ще са даже и болко успокояващи. В момента е уникална промоция, лимитирана. Ако закупите миялния и бойлер, получавате климатик безплатно. Ей този тук. Както виждате, от модерните, от цветните, имате избор на цвят. Един е в случая. Жълтият цвят е много на мода, особено към имате жълти стени. Направо се слива с апартамента. Трябва сами да си го свалите. Външното тяло вие си го намерите, не знам точно къде е. И най-хубавото е, че този също е енергоспестяващ и напълно безшумен, когато не го ползвате. Абе, Иване, ти за този апартамент на зелено, където го купи сега, няма ли да ни трябват климатици и бойлери някакви? Не, спаски. Дай да си вземем това, за което сме дошли и това е. Стига моля се с тези твоите допълнителни работи. Добре, хубаво. Таз смялна машина съм си харесала от 1800 лева. Айде, вади да плащаш, а пак аз през това време ще мина през зарзавата и направо си отивам в къщи да готвя, да пера. Отивай, Спаски, отивай. Айде, аз ще оправя какво трябва. Аз ще оправя. Чудесен избор. Виждам, че жена ви има скъп вкус. За съжаление обаче, тъй като не взимате бойлер, няма как да получите климатика. Обаче не се притеснявайте. Имам утешителна награда. Пречиствател за въздух. Както виждате, само трябва да си вземете филтър и сте готови. Не разбрах, ще плащате с кеш или в брой? Чакай. Без това жената вече няма. Минералната машина отпада. И този пречиствател също може да го вземеш и с види неща си умиш газа с тях. Кажи ми един бойлер колко струва. Някой за фърляне или някой дет по-стар? Някой дете за фъргане, ама... Ето ще става. Виж какво, на мен топла гореща вода не ми трябва. Хладка пак ще върши работа. Зимата има, няма 7-8-9 месеца, ще я изкараме някакси. Искам бойлер. Добре. 150 лева. Устройвам, момчето. Сега, примерно, нали, ако взема бойлера, така някоя утешителна наградка няма ли да има към него? Някой, примерно, литър шишенци ракия? Мога ти дам едно празно шише. Не искам. Празни шишета имам колкото искаш. А бойлера докъде ще го карам? Да, сега и доставка. Не искам никаква доставка. Сега сигурно пари ще искаш допълнителни за тия доставки. Тия доставки ще ги предаваш на уния младите кекавите не съдят, не мога да вкажа една кружка да завият. На мен такива работи, аз съм спортист, на мен няма ги предаваш тия работи. Дай го това бойлер, защото тук ще изпратния целия. Ако искам повече, влез в приложението Yettel и открий цял нов свят от услуги с платформата Go+.
Нищо е. Видях, че се мъчиш да мъкнеш някакъв бойлер и си викам да спрем. Да те питам дали имаш някой лев да ми дадеш. Нямам пари. Давай, ай стига се бъзикай. Дай някой лев, иначе кажа на майка, че си купил някакъв бойлер. Какъв някакъв бойлер? Тя майка... Аре бе, маняк! Давай кинтите, че сега ще сляза и ще нанижа този болер на главата, бе! За какво са ви тия пари? Ще ходим на почивката 2. На море. И ти сутринта не го ли гледа вече? Давай, ние го гледахме. Ама пак ще ходим. Защото това е почивката 2. И трябва да се гледа 2 пъти. Трябва да го гледаме пак, защото толкова много се смехме и изтървахме половината филм. Това са сега глупости, дето ми ги говорите, ама нищо. Айде, ще ви дам. Ще ви дам, обаче искам да ми помогнете с бойлера. Давай, няма ядове, хвърли го пагай. Добре. Ето. Поне нещо уредих. Айде бе, Иване, айде бе, какво стана? Почта да се стъмнява навънка, бе! Къде какви картици ще станем тук? Зели кружка? Каква кружка, ма? Нали отиваме до магазина и ти каза, че искаш бойлер? И после каза, че искаш минерална машина. И зели? Взех само бойлер. А така си взел бойлер, нали да остави да купуваш машината, бе? Ти ме остави да купувам, обаче тя хубавата ли ти я хареса, взе, че се изпозна под очите ми. Защото едно момче дойде от нищото и така и вика, много бързам, жена ми е бременна и аз викам, се съгласих да му я дам, защото сега жена му е бременна, какво да правим? Аз не съм ли бременна, бе? Бременна си, ама не си жена. Моля! Нищо викам, че бременна си, ама вече си раждала. Добре, както и да е. Бойлера къде е тогава? Георги не го ли докарам? Какъв Георги? Георги замина на почивка в Тайланд. Какво? Какво прави там, ма? Де да го знам, на някакви масажи ли? Какво? Иване, ти кога ще ме закараш на почивка в Тайланд? На тавана веднага мога да закарам, Спаски. Да ходиш да ринеш на гладост и войната. Сега нямаме бойлер, така ли? Не. Къде ще е тогава с бойлер? Брат, тя само хвърля тия бокуци на баща ми и тръгва. Той то снова е. Значи сега нито бойлер имаме, нито миялна имаме, нито кружка имаме. След малко и без храна ще останем. Бързо да отиваш за кружка. Не, никъде няма да ходя. Никъде няма да ходя, защото знам какво ще стане. Ще отида пак в железарията и ще ми се падне ония бурсук и само ще ме разкарва по улиците като бездомно куче, ще се разкарвам и никаква работа няма да свърши. Затова сега ще отида, ще взема от банята кружка. Какво очакваш да стане, бе, Иване? От една седмица ти повтарям да смениш кружката в банята, че е изгоряла. В коридора също. И в спалнята също. Отивай бързо до железарията, защото след малко ще затворим. Ставай! Дай ми слово! Ставай! Какво прави там? Няма кружка. Бързо отивай до железарията, преди да я затворим, Иване! Ох, да и майка му мръсна, да и газа, да и...
вече никой път не да слушам като говориш. Защото ако бях махнал колената украса, и сега щяхме да бъдем като картици. А тока като ти казах да платиш, чули ма? Едно време хората по пещерите как мисли, че са били, ма? Не знам как са били, ма със сигурно са били по-добри от нас. Кибрид имаме ли още? Не, свърши.